След като започна с победа участието си в първа лига срещу Пловдивски отбор, третия кръг отново противопоставя Хебър срещу отбор от града под тапетата. В неделя пазарджиклии гостуват на местния Локомотив. Преди срещата официално бе представен поредния нов футболист в отбора. Това е юношата на Рома Патрик Ньяни. Сделката между двата клуба бе последвана от договор на Патрик с пазарджишкия клуб до лятото на 2024 година. Пристигнах преди 3-4 дни. Вече се опознавам с съотборниците си. Смятам, че ще направим добър отбор този сезон. За Патрик България не е съвсем непозната, защото бившата му приятелка е била българка. I know only this obicham. 19-годишният полузащитник вероятно ще попадне в групата на Хебър за двубоя с Локомотив в неделя. Патрик Ньяни може да играе на всяка една позиция в средата на терена, а дали ще направи дебют за отбора ще стане ясно в неделя. За всички фенове, които искат да гледат мача на живо в Пловдив от община Пазарджик и футболния клуб, е организиран безплатен транспорт. Началото на срещата е 18:30 часа на 24 юли.